Любов е гадна, любов е тужна, любов боли. За нас е тако добро biti sam. Ma kako cveće, kakva pašnja, kakav čokoladan dan, nas je tako dobro. I'm standing on the square of Cyril and Methodius in Burgas, a port city in Bulgaria. This is the utmost southeastern point or corner of the European Union. This is a historic place, a place of remembrance, where the democratic changes in this city started back in 1989, and the date was 19th of November. There was a rally of several tens of people here on that day who wanted to bring down the government of Todor Zhivkov and the totalitarian communist regime at the time. We have protests today because we are not happy with the political situation in my country, Bulgaria, and protests are a mainstay, more or less. But at those times, it took real courage to be part of the rally and to cry out those demands, those slogans. So it is important to remember the story of the square, at least for the people in the city. Another place of remembrance of a different character, a more intimate place, is the Sea Park. Sea Park harbored the thoughts, secret thoughts, including political thoughts and ideas of my countrymen, people who live in this city, at those times, referring again to the totalitarian times when we had very restricted freedom of speech. So people under the shelter of the trees and the park, we share with each other dissident ideas, ideas that were dangerous at the time. So this was the other place we chose for the project European Public Sphere in Burgas to have a discussion there. Како цвече, каква пашня, какъв чоколаден дан, нас е тако добро biti sam. Вече глупост нит съм чул još od toga, da prava ljubav ne postoji. Vidite ljudi, ja je volim i ona mene voli. Аз също съм социалистиков, пардон. Европа. Какво беше Европа? Даниела, ти ме помоли да кажа няколко думи. Което е свързано с промените. Това беше един далечен блям. Мислих си, като идвах насам. Нещо като една София Лорен в един тъмен салон, който ние сме шушукаме едва с най-близкия си, а София Лорен е някъде в далечината. Тя е недостижима, невъзможна. Не можем да отидем, никак не можем да се досегнем до нея. Това беше абсолютно невъзможно. До границата се стигаше с открит лист. Една от големите тегоби на българите беше това, че той не може по никакъв начин да види света. Спомняте си тълпите пред рядко пусканите от партията френски или италиански филми. Какво чудо беше да отидеш на кино, какво чудо беше да гледаш един свободен свят, до който ти не можеш да се досегнеш. Може би за някои хора прехода има крайна дата, някои приемат 2007, когато влязохме в Европейския съюз, за някои прехода продължава повече от 30 години. Но науката е единодушна, че преходът тръгва някъде 1987 година, така че в този период ние съхраняваме много документи на предприятия и институции, които показват процесите, показват промяната в тяхната работа,
показват промяната в собствеността, показват промяната в икономическия, политическия, културен живот. И всеки един би могъл да направи своя собствен прочит на времето, в което са създадени тези документи. И бихте се съгласили с такова едно изявление, примерно, че най-голямата свобода, която сме придобили в резултат на демократизацията на България, е свободата да напуснем България, както и свободата да се върнем в нея. Много ми стана интересно как така е станало в България, че почти всички партии в момента, в уставите им пише, че ръководството определя кои са хората, които го избират. Т.е. се самоизбира. Тръгнах назад, още СДС поне е така, още около 2000-та година, нали? му действат повече или по-малко, дали финансовата система ще е една или не. Това е въпрос, който трябва да се реши. Тоест, това са въпроси, той не е един въпрос, които трябва да се решават в съответствие с случващото се и в света, но слава Богу, че трябва да се решават и с участието на европейските граждани, които сме всички ние. И едно от нещата, които искам в България да приключим, е да спрем да говорим ние и уния там в Европа или уния там в Брюксел. Защото миналата година стартирах и аз ги стартирах по абсолютно по-човешки едни протести, море без бетон ги нарекох, които бяха предизвикани от няколко случая. Може би най-яркия, който вероятно всички от нас знаем, е с строежа на онази така много лицемерно, грозно и нагло наречена подпорна стена на Алепу. Но в интерес на истината, аз откакто се помня, се вълнувам от темите за опазване на природата, дали съзнателно, несъзнателно, и винаги и досега съм била активен доброволец и в конкретни организации, и по своя инициатива за различни неща, които да са в тази насока. Действително най-важно и според мен е образованието, и то чрез личен пример. Защото ако ние в ежедневието си не показваме обичта си към природата, която е най-естественото нещо, няма как да го предадем и на... Гражданите трябва да искат, даже да не може всеки толкова да живее zero waste, трябва да се влага важност в това колко е важно гражданското искане на по-екологична система като цяло. И действително това да си еко, част от него е и това да си активен гражданин и действително да изискваш правителството и Европейския съюз и света. Държам, защото съм малко крайна. Точно затова в общината просто съм им любимка. Просто като ме видите. Но това, което ми прави впечатление през последните 10 години, в които водя и лична битка, защото наистина започна от седя с камерата под дървото и режат отгоре ми и не спират. Няма значение. Аз съм с кръв от струга, македонска и странджанска, така че няма да стане, нали? Аз няма да се откажа. Но тая ниска култура и тая минимална грамотност на хората относно какво въобще е природата и как човек съществува, цялата тая взаимовръзка между природа и човек, като живи същества, като едно цяло, заради консуматорството, което вече наложи чудовищно нечовешки мерки и ги налага вече и с закони, и с наредби. Така че на мен това си ми е мисия. Маник срece, маник пада, маник волей, to su samo izgovori lenog srca, lenog srca, lenog srca. Nije to za mene, to su čuda, to su laži Hollywooda. Najlepši dan kad sam. Вече глупост, нит съм чул još od toga, da prava ljubav ne postoji. Vidite ljudi, ja je volim i ona mene
voler.